Newland District е затворен жилищен комплекс, проектиран с мисъл за активния човек и съвременните нужди на семейството за извънградски живот. Разположен на терен от 200 декара в подножието на Лозенската планина, с отлична локация само на 10 минути от бизнес парка и с бърз достъп до центъра на София. Проектът залага на нискоетажно строителство, вписано естествено в пейзажа. Newland District предлага голямо разнообразие от имоти с съвременен дизайн и модерни архитектурни решения, които са в хармония с заобикалящата ги среда. В проекта са вложени висок клас строителни решения, които подобряват енергийната ефективност и комфорта на живущите в комплекса. Основно предимство е ниския коефициент на застрояване, което осигурява много простор между сградите. Движението на автомобили в комплекса е организирано чрез подземни улици за по-голяма сигурност и спокойствие на обитателите. Предвидени са детски площадки и просторни зелени площи. Newland District. Добра инвестиция и сигурност в бъдещето.